И така, какво става, хора? Аз съм Коши и се завръщаме с нов влог и нов ден. Та бейсика до сега ядох, нали, закусвах, взех си фреш от червен портокал, взех си омлет с чиз и някакви такива други неща. И да, бейсика и сега ще ходим във Венеция. Взех си тези едни довицайси, които са за мешо. Имаше едно ядосано роботче, което не искаше да ми донесе омлета и другите неща, защото беше единствено нещо такова, не знам. Някакъв ядосан робот не искаше да ми донесе закуската и така. И бейсика и сутринта станах, защото буквално станах, защото някаква типка я фрикваха като животно и тя викаше и целият блок я чуваше, ама да. Да, също така, това е мястото, къде сме ние. Също така, хора, забравих да кажа, ако още не сте лайкнали този влог, какво чакате? Лайкнете го. И да, лайкнете го. Защото онази типка, както викаше, ще спре и при вас да вика. Така че да, ала не знам. После някакъв маняк дойде, скарай се, нали, тя се фрикваше с някакъв друг маняк от блока, нали, и после някакъв маняк и, нали, някакъв италянец или нещо такова, или някакъв чернокош маняк и просто им се скара и те спряха. Уоу, окей. Аре, наслаждайте се на влога. Това тук е някакво заведение, в което две бири струваха 50 евро и това тук е театър превърнат в супермаркет. А от тук се купуваха билетите за лодките. Тук вече след като сме си взели билетите, чакаме на Кея да дойде нашия кораб. И тук, понеже нали объркахме Кея, го сменяме. А това бяха някакви състезатели, които се състезават с гондола или нещо такова. И просто гребат. И тук вече идва нашия кораб. И тук решихме да слезем, понеже едно от момичета си забрави очилата в кораба и да. Между другото, тук за контекст само казвам, че имаше една жена, която се блъсна в този дядо барон и искаше, нали, да мине пред него, но той ходеше бавно пред нея и да, просто вижте реакцията му. Gentilmente, e questa mi dice buttati a terra. Ma che pazzo, veramente. Sta diventando pazzo, come sono le campane. Ma vuoi scappare? Chiedi permesso e io ti faccio passare. Cioè in italiano, permesso, posso passare? No, vedi, trovo la scusa. Може, не говори така. Тук сме на път да си хванем кораба за Сан Марко. Тук видяхме венецианска полиция. И тук вече най-сетне пристигнахме на Сан Марко. Тук имаше някакъв между другото, който ни каза, че ни дава безплатни гривни, но после искаш да му ги платим. А тук между другото имаше някакво задръстване от гондоли. Тук вече търсехме, нали, къде е центъра на Сан Марко и в крайна сметка го намерихме. Между другото тук имаше някакъв пич, не знам дали беше известен или нещо такова, понеже имаше много, нали, момичета италянки, които крещяха до него, искаха да се снимат, но да. Още взето хранеше кълбите.
Между другото, в този храм имаше много хора, които искат нали, да влезнат и да го разгледат и като цяло имаше мега гигантска тълпашка. Между другото, в крайна сметка майката на момичето успя да намери очилата, така че да й кажем браво. Между другото, тук ядох някаква паста с аспержи и ми казаха, че е много гадно, обаче всъщност между другото ми хареса. Не знам дали по принцип аспержито е много гадно или е хубаво, или дали когато се сготви добре е хубаво, но не знам. Лично мен много ми хареса тази, която ми се приготвя. Това отлично ни води. Lei, capitano. Тук общо взето питахме човека на гондолата, нали, който ни караше, дали той работи сам или дали работи за една компания, която поддържа всичките гондоли в цяла Венеция. И това, което разбрахме е, че всъщност една компания поддържа всичките гондоли в цяла Венеция. И може да всички работят за една компания. Странно. Супермаркет театър, театър превърнат в супермаркет. И бомбоните на Венци и пламен с кетчипс. И така, какво става, пичове? Аз съм Коши и с този влог искам да сложа край на деня и може би нали, до Венеция влога. Нали, край, защото предполагам утре няма да снимам или може би ще снимам, не знам, не мога да говоря, понеже може би ще бъда много уморен и няма да ми се занимава толкова да снимам. Може би ще снимам някакви малки фултеч кадри и така нататък. Нали, много малки. Но да, общо взето днес беше много интересен. Нали? Също и леко уморителен ден, много ходене, което е хубаво. Цяло беше забавно и да, беше много яко. Да, ако ви е харесал влога, оставете един лайк и така, това е. И чао!